На дисплея яка снимка, тук всички сме картинка. Баса пак гърми, на макс усили. От купона, който стане, утре гадже да не хване. Утря този бит, гърми този хит. Яко тагове ще има, с нас всеки ще се снима. Пари подачак, пусни този трак. Качи го клипа в Инстаграм, давай за хейтерите даже грам. Не ме боли да гледа, че избухвам пак. Давай, Лоренцо просто знае как да ви взриви. Качи го клипа в Инстаграм, давай за хейтерите даже грам. Не ме боли да гледа, че избухвам пак. Давай, Лоренцо просто знае как да ви взриви.